Какво става, хора? Аз съм Виктор Хак и днес ще играем на Майнкрафт в Виксимбор. Чакайте. Ще играем Майнкрафт и този клип ще бъде за Виксимбор. Надявам се да ви харесам. Чакайте да си сложа камера. Че не си Стефи. Аз съм Стефи. Влизам в света. И ще играем. Това е такова. Първи клип на телефон на Майнкрафт. Надявам се да ви хареса. Само да сега нямаме зелен екран. Хубаво да си без зелен екран. Що да не е хубаво? Така ще се върнем, когато заради. Хора, заради сме без камера, защото много бъгва. Лягаме на леглото и ще играем. Ще оцеляваме, би трябвало вече да е ден. Ден ли? Чакай малко, бе. Още има скелети. Ще изчака малко. Или пък отивам на бой. Чакайте да затворим вратата. Тук имам един портал. Не знам дали вие чувате звука, ама аз чувам. Ако сте на ръка. Крипър. Крипър ще гърмище. Сега крипър дали ще гръмне? Не. Няма да ми гърмиш. Не. Айде. Скелет. Убих го. Така, тук си има малко... как се наричаха тя? Шугъркейнове съм си посадил. Тук живея в едно селце. Тук е празно. Много е хубаво, защото е спокойно, няма толкова много мобове, които да идват и да те нападат. Затова е хубаво да живееш в село. Поне за мен е така. Ай, къде е другата част? Тя. Оная костенурка, дали си тръгнала вече? Сигурно. Ако чувате странични звуци, това е... Аз съм Стефи и съм приятелка. Аз съм приятелка. Аз съм Страмо. Дария. Тук има три момичета и едно момче. Да чувате някои излишни звуци, така че не се притеснявайте. Това са... Какво продаваш? Други две момчета и мене. И майко, колко скъпо иска. О, млъкни! Ай, ако чувате... Аз съм по-голяма от тебе. И ако чувате... Аз съм на 11. Млъкни! И ако чувате някой да ходи по земята с ногти, това е кучето ми. Защото то се обикаля навсякъде, където се реши. И не му е проблем да обикаля. Така. Нека отидем да оберем реколта, да ядем малко. Купих си 24 хляба от един Ленин. В Сливен, дето дава храна. Котка. То пък ти какви ще ми такова.
Защо се е щикви? Ало? Има ли някой? Какво взех току-що? You make me да. Къде си, бе? Добре. Тук готови моркови. Тук аз не то съм обрах реколтата. Той се засажда, пък аз му обирам реколтата. Чакай, брат. Аз трябва да си взема нещата. Що ми го взе, бе? Няма какво да ям, че ми взимаш нещата. Тук нещо. Съндъчиц. Значи аз всичките съндъци съм ги изпразнил. Тук нещо. О, готови моркови. Значи когато са готови морковите да ти дават по 2, а пък когато не са готови ти дават по 1. Яко, яко! Еми аз ще отивам към... голема! Ето го голема. Голем. Голем тъпанар. Гледам да не го ударя, че така става страшно. Голем. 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 Айде бе, айрен голем. Така. Искате ли да убия голема? Поне да се опитам да. Защото може да бие. Ще ме убиеш ли? Не, голем! Не, голем! Умрях. Как може да умра, бе? Как може да умра? Защо ме уби? Тъпанара ти. Сега ще трябва да ходя да търся да си взимам нещата. Ей, тъпанар. Мангал такъв. Ето ми ги нещата. Трябва да ги вземам преди да се спаунат. Съм имал въдица. Пръчки. Кърка. Всичко летка. Тук. Някакви неща. Чем да ловя риба. Ей, рибушка. Значи ще има какво да ям. Да, със сигурност ще има какво да ям. Идва. Айде, рибушките. Какво ми даде? Я да видим какво ми даде. Купа. Нещо. Няма ли да се хвани, бе? Айде де. Имам една идея. Гледай, тихо. Така. Ще поем доста панар тук. Ела, тапанаре. Той има трезъбец. Има трезъбец.
цели мастризъбеца. Не можеш да му оцелиш ли бе нещо? Пак умрях! Бе! Панар стъпанарче! Как ще умра? Как ще умра? Искате ли да отидем така голи в недъра? Айде отиваме голи в недъра. После ще взема нещата. Айде, искате ли? Що? Не искам. Чувам газ. Каква е тази дупката? Къде падам? Умрях. Роки! Знаете ли какво ще направим? Отиваме да си вземем щета. Отивам да си взема нещата. Отивам да си взема нещата за тези, които не знаят. То се стане тъмно, ще дойдат мобове. Оли божи! Нещата са на разпиляние. Да си вземем нещата и да ходим бързо. Сега само гледа някой да ме уби и тогава ще стане страшно. Ще му парам голема. Ето, като казах ще му пади, той се появи. Искам да си сложа кръката. Що си метнах кръката за бога? Ето бе. Ето тук има нещо. Ето даже вече голема е убил някой. Сега аз отивам да си легна и да заспа. Че май трябва да лягам. Какво чувам? Ай! Не! Не! Ще подпаля бе тапак. Не, лисици. Лисици, спасете ме, лисици. Лисици. Знаете кой е? Не ичи. Тапанар, тапанарче. Тук врата ли има бе? Сядай, ставай. Въдигнах един от леглото. Тук ще не се вижда нищо бе. Ох, защо се запалих?
иска да му убива този пак? Къде се е скрил? Чувам и Ендермен. Оли боже. Къде си бе, Енди? Аз изгубих и къщата. Така. Ти търгуваме не искаш. Ето го Ендермена. Вие знаете ли колко мразя ендерменчета? Побиват ми тръпки, като ги видя само. Не знам защо. Така ще се сложа честплейта. Чакай. Искам да търгувам с тебе. Стой тук. Тапанар. О, какъв тос. То ще се го запазя тук. Ще го барикадирам. Чакайте. Как да го барикадирам? Айде. Той ще го запазя. Ще трябва да намеря 15 кол. Да го дигна малко. До втори левел. После ще стане мендинг. Да, ще го направя мендинг вилигър. Ще е много яко. Да, ще стане мендинг вилигър. Хора, мисля да игра на нашия клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с камбанката, да не се пропуснете когато кача нов клип. Лайк. Чао.